Тежък инцидент в град Елена. 15 души бяха обгазени с амоняк при производствена авария тази сутрин в млекопреработвателно предприятие. 4 от тях са в тежко състояние. От Елена включваме нашия репортер Мариана Трифонова. Здравей, Мариана, има ли опасност за населението в района? Здравейте! Към този момент данните, които изнесоха от гражданска защита, са, че опасност за населението няма. Направени са замервания основно в районите, където има училища и общински и държавни институции. За сега няма опасност и според специалистите точно мъглата е повлияла облакът от амоняк да не се разнесе. Каква е причината за аварията, Мариана? Има ли за сега по-ясна информация? Ние се срещнахме с управителя на млекопреработвателното предприятие. По неговите думи, причината за инцидента е небрежност, проявена от шофьора на товарния автомобил. Инцидентът е станал, когато той давал на заден ход и е прекъснал тръбата, през която минава амоняк. По непотвърдени данни все още, количеството амоняк е около 70 кг. Пострадали са, както казахте, 15 души, 4 от които са в тежко състояние. Благодаря ти, Мариана. Мариана Трифонова продължава да следи развитието на събитията след тежкия инцидент в град Елена.